Така. Шонг. Тръгвам. Ляво. Да, после имаш. Голямата дупка с десния завой. Не, ето. Сега сме тук. Това е дупка и продължават коловозите. И сега сме на следва е тази картинка. Ляв завой с дупка и хващаме десния, нали? Хващаме десния по край колата. Сега си има тук. Да, довирай. И следва път. 140. 140 за тази картинка. Значи следваме тук нагоре, ясно. С 140 включваме в... основния път. Да, включваме се в друг път, но следваме основния път. Внимание! Сигурно,
след 500 метра имаш нивания дупка за обиколите. Виж какво е, как ги преминаваме. Ставаме дълбоко, отмина под колата. Точно е тук трябва. Тук не си. Точно излезе. Предстои спускане, което е места доста хлъзгаво, има доста неравности, които се виждат в последния момент. Дръпни си първо вратата, преди се започаваш. Сега не може да се отвориш вратата. Свали стъклото. А не може, той също отвътре може. Продължаваме направо 1 км, имаме един ориентир, който е електрически стълб. Кара си само по основния път, има и неравности. Относно неравности, пътя ни предстои спускане. Трябва добре да караш на трета с ниски обороти, само да си напредваме с спирачката. Трябва да караш на трета. Не, преди това. Че ни следва дълъг участък с спускане с много неравности, които не се виждат. Това има един леко лява, после един десен. Не, само на трета карти, само трета. Тъй този десен е малко. Товарен има доста наравност, трябва да внимаваш. Караш си следите, те не са много глубоки, тъй че няма проблем. Това е идеално темпо. Thank you.
мисля, че не са много големи. Това неща също има на работа, които трябва да имаш.